И така, здравейте хора, отново сме с Тривиадор България. Записвам този епизод веднага след другия. Започваме да игра веднага. Тук имате някакви чатове. Да, тук, Жокерчук, не знам. Лига на Тривиадорите. Майко, колко точки има този. Окей. Така. На мене ми се е включвало също и... Да. Затова хубите 15 точки. Имате си определени точки. И като ги изхъбите, трябва да чакате, за да играете отново. Аз пак съм червей. И да, за тези, които не знаят, че са склони на Петровия. Оп. Така. Мария Найден. Сашка. Каждый иска да вярва. Нещо. Това ще е дълга игра. Така че мисля да я направим на 2 части. В коя държава е пусната в експлозия първата гражданска? Това не го знам. СССР. Каква е тази държава? Аз не знам. СССР. С Мария Найден говорихме еднакво. Синя. Сега съм аз. Прочитах отговора. Оф, майко. Коя тениска стана победител? Абе, силно, бе. Я не играла доста време. Що 20 време, съм 6. Напусни ми апликацията. Не. Бъгна се. Съжалявам. Да ви кажа, трябва интернет за тази игра. В миналия епизод не го казах. Как ще съм... Бъгнало се, съм на първо място яко. А пък не е със 160. Нещо се бъгна. Аз вече съм на първо място. Сега съм аз. Какъв е мутация? Каква е мутация?
Мария Найден явно е слаба. Моя 19 чаринг. Какво е трато? Аз не мога да чета, хора. Хора, виждате ли, аз не мога да чета. Таратор пише таратор, не тратор. През кога година родина Леда Милева? Милев. 1835. Те се отговориха вече. Това да разсочи 20. Kasi имаме много овче, ще си го прекащам. Колко са основните видове кръвни клетки? Предполагам, че са 20. Мисля, че са бели. Не мога да разбера какво става на тази игра, значи. Добре, като свърши тази игра, не след да приключвам с епизода. Това и така ще направя, да. Но това е дълга игра, така че мисля да се доиграя сам. Ние още на битката не сме стигнали. Колко... да. Ето, когато не успеете да отговорите, ви пише така. Мария Найден. 1000 тона в такова. 10. Те са отговорили еднакво, няма как. Това са някакви... Доста точки. Колко метра дълъг турския участък на река Велика? 109. 25 фак. Аз съм най-близо обаче. Не там. Не там, бе. Не трябва да го тъпа, значи. Сега съм... Колко дървеза смена... 5. 2. 4. 5. Поне съм на второ място. Поне съм на второ място. Колко война? Бат, това е изи. Пише 100 годишно. Минахме. Ладен. Колко сорта ябълки има? 5. Мисля, че са 3. Поне съм го написал първи. Гледат се изтокните. Битка. 10 минути и вече битка. Какво е пантомия? Татър без думи ли, бе? Аз ще спра епизода и ще го направя на 2 части. Благодаря, че гледахте. Ще се в следващата част, която ще направя сега.